За мен също беше изненада. Надявах се да стана първа, но не очаквах. В началото никой не вярваше. В началото беше странно, когато си носих храна в училище. Беше странно, че след часовете не отивам на кафе, ами отивам да тренирам. Само че, когато нещата започват да ти се случват, ти разбира, че не си играеш. Че си сериозен с това, което се захванал. Абсолютно никога не съм имал човек, който да тренира толкова дисциплинирано и толкова целенасочено, да си гони целите. Естествено го очаквахме сега. Ние не отиваме за второ или за трето място, отиваме за първо място. След като стана шампионка април месец за девойки и стана четвърта за жени, вече отиваме да вземем шампионска титла. За спорт съм се занимавала от доста малка, но не така постоянно. Пробвала съм много спортове за месец, за два, после ми доскучава, сменям спорта и така прескачах от спорт на спорт. Преди да започна по-сериозно с фитнеса, тренирах няколко месеца лека атлетика, но там треньора ми замина за извън страната и просто нямаше бъдеще. И започнах да си правя силовите тренировки в фитнеса, в залата, където той ме забеляза и предложи да се готвим професионално за този вид състезания. Аз преди това много исках, но го оставях се за някакъв по-нататъчен период. Много труд. Не е прекъсвал да тренира за две години, не повече от два дена. Второ, страхотен ген, което аз забелязах още в началото и затова предложих, нали, да започнем да се занимаваме, а пък каквото себе покаже. Видях, че има колко процента бели мускулни влакна, колко процента червени мускулни влакна. Направихме една методика, която да работи за нея и тя си проработи и всичко си идва на место. Много хора бързат, о, това без химия не става, о, това без стероиди. Искам абсолютно всички да ги успокоя, че толкова са далече от истината, ама колкото Земята от Марс. Всичко е въпрос на много сериозни тренировки, на много дисциплина, на страхотен режим на хранене. Изчисляват се абсолютно всички калории и в основен период, и в период на изчистване на подкожни мазнини. Всичко се спазва до грамове, и ако не го спазваш, абсурд да се доведе до такъв резултат. Свиква се. Въпрос на организация, въпрос на приоритети. Просто в началото на деня ставам, знам си колко грама от това, колко грама от това. Ма си една везничка и всичко се изчислява в кутии. Имаш еди си колко храня днеска, разделяш на еди си колко в кутиите и си ходиш с кутиите. Тя си беше много силна, когато се запознах с нея. Момиченци, много силна, уникални тежки клекове, много тежки упражнения, които аз забелязах и ми направи впечатление, че е много слабичка, пък такива големи тежести явно е наследила от майка си, от баща си, сериозни ген. Доколкото разбрах, майка е била професионална спортистка, баща й също е бил така спортна натура. Всеки има някакво време извън училище, в което избира с какво друго да се занимава. И мога да кажа, че повечето ми са ученици набори, не знаят какво да правят с това свое свободно време, така че пропиляват го, наистина го пропиляват. Преди година и половина, две, когато се запознахме и като започнахме да тренираме, тогава бях изненадан, че е много, много сериозна и упорита. Това е много рядко в момента в малкото поколение. Но вече не съм изненадан, защото аз се познавам перфектно, супер добре вече, знам кътните и зъбки и вече не ме изненадва нищо. Гоним се целите, предстоят ни много сериозни състезания, отиваме на Балканско след две седмици, вече с националния отбор на България. За съжаление няма да има девойки, категория девойки боди фитнес, ще излезем директно на жени боди фитнес. Това не напритеснява. Оттам имаме заявено, най-вероятно ще участваме на първия професионален турнир от веригата IFBB в Атина, Гранд при Атина. Вече там е много-много сериозна летва, висока. Там ще са разделени вече на категории, парични награди има, паричен фонд, награден фонд. Абсолютно професионално състезание и първия взима професионална карта. Това е много висока летва вече да... Ние нямаме такива чак големи амбиции, искаме да се представяме много сериозно тази година, да завършим годината с едно добро представяне и вече малко почивче се и за до година пак. Аз се радвам много, че
и я забелязаха в България и в федерация и хората в този бизнес, които са в спорта, в този нашия спорт, я забелязаха, много хора я харесват. Сега не мога да кажа всички, защото най-вероятно има и такива, които малко завист, малко негативни емоции от загуби, от това, че е победила толкова малко. Тя на 17 години става шампионка за жени. Сега предстоят и много-много състезания, само да сме живи и здрави. Аз мисля, че тя съвсем спокойно може да вземе професионална карта и да се занимава, не говоря за утре или за други ден, и да се занимава на много сериозно ниво. При нея суетата е изключително много, много малка. Егото е не е въобще толкова високо, както са свикнали другите да имат големите шампиони, спортисти. И когато особено им обърнат малко повече внимание, станат център на прожекторите, не се приказва с тях. Тя е много, много далеч от тая суета. За мен това е основната причина да вярвам, че ще има много сериозни успехи това момиченце. Аз не мога да си представя един ден да се събудя и да им тренирам. Сега не мога да кажа до кога ще се занимавам професионално на състезателно ниво и така нататък, но докато ми доставя удоволствие това нещо, ще продължавам се занимавам. Защото открила съм си страстта и това е. Това, което движи напред във всякакви сфери. Просто научих много важни неща през този период, които прилагаш и в други сфери на живота си, не само в спорта. Кога знаеш, че си преодолял едно нещо, преодолял си себе си, преодолял си страховете си, знаеш, че можеш да се справиш с всичко.